От 15 април Русия спира износа на Слънчогледово, Семе и Рапица, става ясно от съобщение на Земеделското министерство в Москва. Мярката ще въжи до 31 август. За същия период се въвежда квота за износ на слънчогледово олио в размер на милион и половина тона, както и за 700 хиляди тона слънчогледов шрот. Количествата ще бъдат разпределени на няколко производители и експортни компании, както и при изкуствените торове. От аграрното ведомство предлагат и съкръщаване на броя на контролните служби, които регистрират и одобряват експорта на животински мазнини и растителни масла. Соевият шрот ще се обработва само от при пристанищните служби в региона на Калининград, докато износът на соя се пренасочва към контролните пунктове в далечния изток. В съобщението на Руското министерство се казва, че ограниченията се въвеждат с цел да се осигури снабдяването на вътрешния пазар, което е застрашено от високите цени и голямото международно търсене на маслодайни култури и слънчогледово олио. Един от големите клиенти на руско олио е Индия, която малко преди въвеждането на квотите е закупила 45 000 тона на рекордни цени. Причината за покупката е прекъсването на украинските доставки.